Саудитска Арабия иска германските компании Siemens и SAP да играят важна роля в дигиталната трансформация на кралството, стана ясно по време на посещението на германския канцлер Ангела Меркел в Риад. Изпълнителни директори на техническият и машиностроителен конгломерат и софтуерната компания, които са в делегацията на Меркел, подписаха декларация за намерение да работят с саудитските власти за реализирането на тази мащабна цел. Саудитска Арабия стартира дългосрочна економическа трансформация, наречена Визия 2300, за да намали зависимостта си от петрола, да привлече чуждестранни инвестиции и да подобри живота на поданиците си. Сименс подписа рамково споразумение с програмата за развитие на индустриалните кластери на Саудитска Арабия. По силата на този договор, германската компания може да вложи най-малко 1 милиард евро в оборудване за инфраструктурни проекти в кралството.